разузнаване ми донесе, че освен, че в община Вятово това е първият министър, който идва, както аз на кмет, това е и първото общинско учение, на което тя присъства, което ще рече, че днес вие, госпожо министър, имате и бойно кръщение. Удоволствие за мен да ви подаря знамената, които са изложени тук. Мисля, че символите, които се виждат, са много ясни и категорични. Според мен основна човешка грижа е защитата на живота и неприкосновеността на гражданите, както и опазването на националното ни стопанство. И в този смисъл, за мен основен приоритет в работата ми като министър ще бъде превенция. Много често сме свидетели на ситуации, в които, когато се случи дадено бедствие, тогава ние предприемаме необходимите мерки, за да се запознаем с условията и предпоставките, които са довели до това бедствие. Разбира се, трудно можем да прогнозираме подобни бедствия, аварии, но можем да направим така, че да минимализираме условията, които допринасят до възникването на такива бедствия и аварии. На всички български и международни форуми, свързани с безопасността и превенцията, през последните години с нарастваща тревога се констатира увеличение на жертвите при бедствия и аварии. Преобладаващи са човешките грешки, което за пореден път поставя въпроса за готовността на отделната личност и населението като цяло да се справя с кризисни ситуации. Зачестилите терористични и други актове на насилие налагат преразглеждане на досегашните концепции и методики за обучение по превенция и защита. Идеята за телевизионно училище Европа бе представена за пръв път на втората Европейска конференция по превенция като форма за разпространение на знанията за безопасен живот и превенция сред подрастващите. Като единствена неправителствена организация в България, специализирана за тези дейности, Международният спортно-демонстративен център Дако Даковски започна реализацията на първия етап от проекта през месец юни 2003 година. Главен партньор от чужбина стана Международното училище за безопасност от град Тула, а за страната Държавна агенция гражданска защита и дирекция Национална служба пожарна и аварийна безопасност. Чрез телевизионни репортажи и филми, Телевизионно училище Европа популяризира нова интегрална методика за обучение на децата. Вниманието се концентрира върху личността на обучаемия, а не към учебния материал. Чрез въвеждане на елементи от науката, изкуството и спорта се ангажира едновременно интелектуалният, емоционалният и физически потенциал на младата личност. Въвеждането на интердисциплинарни модули с превес на практическите занимания дава възможност да се прилага наученото в обстановка близка до реалната. Други важни форми на обучение са ролевите игри, лидиране и работа в екип, специализирани физкултурни многобои за психофизическа подготовка, комплексни демонстративни състезания, участие в занятия на гражданска защита и пожарна и аварийна безопасност. В разностранната дейност се търси силна личностна мотивация и отговор на проблемите пред младия човек. Проектът Телевизионно училище Европа използва възможностите на телевизията за дистанционно обучение. Специално заснетите учебни филми и репортажи по директен начин подпомагат учебната работа по безопасност в училище. Същевременно те обслужват превантивните мероприятия и специализираните курсове по превенция на Международния спортно-демонстративен център Дако Даковски. Предвижда се на следващите етапи от проекта да се въведе дистанционно телевизионно обучение по превенция и основи на безопасния живот. Тези учебни дисциплини се развиват съвместно с Института по гражданска защита на Руската федерация и Университета Толстой. Разглежданите през последните години програми и методики на европейски и други международни форуми
вече са преминали експерименталния стадий и са готови за масово внедряване. Обезпечаването на тези дейности в училищните програми и в извънкласните дейности без усилие може да се осигури с минимални бюджетни отчисления на заинтересованите министерства и предоставяне на заделени за унищожаване военни излишъци. Освен с основи на безопасен живот и физкултурните многобои за всестранно психофизическо развитие, важно място заема направлението екологично и културно-историческо наследство. В резервати и защитени зони се извършват природозащитни дейности. Възстановяват се съоръжения, пречиствателни станции и други обекти. Чрез спомагателен екоконтрол се подпомага запазването на флората и фауната в курортните комплекси и прилежащите територии. Експериментират се нови видове туризъм и таласотерапия. Натрупан е интересен опит в естетизацията на плажни обекти и подобряването на атрактивните им характеристики. По интересен начин се изучават и популяризират обекти с културно-историческо значение. Програми с образователно-демонстрационен характер приобщават подрастващите към традиционни за България ценности. Учениците не са наблюдатели, а пълноценни участници във военно-историческите демонстрации, организираните музеи на живо, различните чествания и демонстрации. За следващата година се подготвят възстановки с чуждестранно участие на кръстоносния поход начело с полския крал Владислав Варненчик и придружаващи образователни програми. Освен 560-та годишна от битката край Варна, се правят разработки за 800 годишнината от битката при Адрианопол и 190 годишнината от битката при Ватерло, както и 200 годишнината от Аустерлицкото сражение. Военно-исторически възстановки от този вид, освен че са незабравимо изживяване за участници и зрители, подпомагат един съвременен прочит на историята. Вековното съперничество и конфронтация между европейските народи се замени от сътрудничество на равнопоставени нации, живеещи в мирна и обединена Европа на 21 век. През следващата фаза от реализацията на телевизионно училище Европа ще се постигне връзка с още няколко проекта. Всички те заедно представляват една дългосрочна програма за личностно развитие с гарантиран ефект в областта на психофизическото израстване на учащите. Повишаване културата на превенция, изработване на адекватна ценностна система и личностни критерии, всестранна подготовка за предизвикателствата на 21 век. Още през настоящата година може да бъде възстановено телевизионното ток-шоу «Нулева зона» за обществен дебат по въпросите на безопасността и превенцията. В месечен телевизионен преглед ОБЖ «Основи на безопасния живот» ще се популяризира работата с учащи и по местоживеене. Атрактивният характер на телевизионните състезания «Земя, въздух, вода», «Изпитай себе си», 12 подвига ще създават силна мотивация за самоусъвършенстване на подрастващите. Осъществява се дългосрочна стратегия за привличане на български и чуждестранни неправителствени организации, държавни институции като Министерство на образованието, Министерство на младежта и спорта, Министерство на отбраната, Министерство на вътрешните работи, Министерство на околната среда и водите и Министерство на културата. Предстои изграждането на полифункционален център край град Несебър с филиали на няколко места в страната. Бъдещата школа по превенция на центъра ще взаимодейства в работата си с български факултет на Института по гражданска защита на Руската федерация и секретарията на Европейския съюз по споразумението Европа за големи бедствия. Международният обмен на идеи, програми и дейности ще се осигурява при ежегодните многонационални състезания, фестивали, изложения, симпозиуми и други разнообразни инициативи.
Много необходима за децата с увреждания е и хипотерапията. С този термин се обозначава язденето на кон. Макар че по света тя се практикува отдавна, за България е нещо ново. В момента терапевтична конна езда има само във Варна. Тя започна през юни в рамките на лятното училище. Провежда се в историко-етнографския комплекс в Анагория, разположен в парка на квартала Спарухово. Доказано е, че децата с понижен тонус се нуждаят много от тази езда. Освен, че тонусът се покачва, се подобрява и равновесието. От друсането се изправя и гръбначният им стълб. Допира на детето до тялото на коня въздейства на мускулите му и те се отпускат. Малкият ездач се стяга в кръста и импулсивно изправя тялото си. От хипотерапията занапред ще могат да се възползват и други деца с двигателни проблеми. На хиподрума срещнахме и малкия Александър, който също пожела да сподели своите впечатления от лятното училище. Моето име е Александър, викат ми Алекс, иначе на късо. А на колко годинки си? На 8. Как беше лятното училище заедно с твоето братче? Добре. Много ми хареса с приятелите и с Жожо тук. Тук на плуването ми харесва в училище. Ти си свикнал да се грижиш за Жоржо, предполагам, а твоите приятели грижиха ли се за него по време на това училище? Да. Да. Помагат му? Да. А ти как помагаш на Жоржо? Като стоим в къщи, храня го, например, от време на време, давам му синджирчето, да се играе. Той е по-голям от тебе? Да, на 10 години. Тази година ще става на 11. Ние имаме още един брат. Той е 20 годишен. Ето и оценката на родителите на малчуганите, които посещаваха това лятно училище. Как се отрази това лятно училище на вашето детенце? Мога да кажа, че в най-голяма степен много добре и не само на него, и на другия ми син, който е на 10 години. Ние бяхме в училището на баткото в Раковски с негови приятели, които станаха приятели на малкия, на Горан. Много добре се отрази, защото освен брат си, той вижда и други деца на неговата възраст. Работиха заедно, пано правят, рисуват, разхождат. Не само батко му го разхожда с количката, но и другите деца. Изобщо контактът с другите деца беше пълноценен. Това, което действително липсва на деца с такива проблеми. И ако мога да съпоставя с миналогодишното лятно училище, сега идеята е много по-добра. Миналата година бяхме само в училището за деца с нарушено зрение в Аспарухово и то само деца с специални нужди. Всъщност контакта беше помежду им. На сега идеята за социализация на нашите деца се покрива в пълна степен и много по-важно е, че освен за нашите деца, това лятно училище беше от полза и за децата от масовите училища. Те се приучават на общуване с деца с увреждания, на това как могат да им помогнат, как да си играят с тях и изобщо ползата беше взаимна. Емоциите бяха много положителни това лято, особено откакто включихме конната езда. Резултатите са невероятни. Не можех да си го представя в самото начало, че това нещо може да действа така. Детето е с спастична квадрепареза. Сутрин, преди идване, стегнат, неконтролируем в движенията си. Ето, току-що сме слезли от коня, абсолютно отпуснат, релаксирал и доволен най-вече. Най-вече децата просто се влюбиха и не напразно казват, нали, че животните, общуването с животни облагородява. Това просто сме много доволни. На теб харесва ли ти на кончето? Да. Кой е любимият ти кон? Как се казва? Иска. Алиска. Алиса е любимият кон на повечето малчугани. Асоциацията го е закупила със свои средства за техните нужди. Малките ездачи са поверени на двама треньори, които ги поемат всяка сутрин с много любов. Това са Тони Симеонов и Здравка Неделчева.
Благодарение на тях децата вече са преодолели първоначалния страх и яздят с удоволствие. Те идват на хиподрума, качват се на своя кон и се надяват, че може би един ден Алиса ще ги отведе в един друг, по-добър свят, където никой няма да ги възприема като различни. Умението да живеем здравословно и практично, даденост ли е или ценност, която човек през годините на своя живот придобива? Свободното време е най-скъпият дар, ни учи мъдрецът. На време вложените инвестиции са гаранция за здраве и столетие, твърдят момичетата и момчетата от Орак Зен Атракцион Варна към фирма Орак Инженеринг Пловдив. Покана за спорт, покана за развлечения, покана за инвестиции към българските и чуждестранни туристи и бизнесмени от Орак Инженеринг, която работи целогодишно по българското Черноморие. За да укрепите здравето и удължите живота си по време на ваканция или годишен отпуск, елате и опитайте най-висшето удоволствие – ездата на кон. Туристически сезон, вие можете да посетите нашите шоу-програми с историческа и спортно-атрактивна насоченост, които имат развлекателен и достъпен характер за всяка възрастова група. Запознават нашите и чуждестранни гости с бита и културата на трите етнически групи – славяни, прабългари, траки. Показват се малко известни ритуали, свещенодействия, демонстрации на древни бойни изкуства. Програмите Хански лов, прабългарски конни игри, конните пикници оставят чудесни и трайни спомени в гостите.
Организират се фестивали, чествания, различни празници, изпълняват се поръчки за нетрадиционни видове реклами на живо. Чрез специфична анимация зрителите стават и участници в шоу-спектаклите. Вие имате проблеми с заснемането на филмов епизод? Стоп камера! Запомнете уникалната материална база. Конете и каскадьорите на фирмата са подходящ резерв за заснемане на исторически и други филми, сложни в постановъчно отношение. Клубовете към фирмата Ваканция на седло, Меридиан 100 000 с успех и професионализъм организират хоби туризъм по маршрути с исторически и природни забележителности. Конно разузнаване и патрулиране в екологически застрашени райони, охрана на културни и исторически паметници ще ви осигури представителният конен взвод на фирмата, първото подразделение на бъдещата спешно необходима екополиция. Новост за нашата страна. Новост за каскадьори и любители на силни усещания, а и за ръководители, спортисти, бизнесмени, представлява създадената школа в многобоя Земя, вода, въздух, където ще се научите и придобиете умения да реагирате най-бързо и правилно в трите жизнени среди – земя, вода, въздух. Покана от фирма Орак Инженеринг за реализация на разработения проект на Международен спортно-демонстративен център към всички бизнесмени, наши и чуждестранни милионери. Покана и уверение, че вложените капитали за изграждане на крайморския център ще се утроят и ще надминат вашите очаквания от печалба. Новопостроеният международен център ще обхваща всички видове спортно-атрактивни дейности. Ще се изградят 7 модулни атрактивни селища, спортна база, земя, вода, въздух с условия за водни спортове, езда, фехтовка, стрелба с лък, бойни изкуства. Предвидени са киностудия, рекламен център, остров на милионера. Центърът се явява единствен по рода си за Източна Европа, който ще създаде международна фестивална верига Еквитана, Карл Май Фестшпиле, Фантазия Ланд, Милански фестивал.
Покана от фирма Oracle Инженеринг за реализация на разработения проект на Международен спортно-демонстративен център към всички бизнесмени, наши и чуждестранни милионери.